E какво става хора, са Николай? Тук да се шадваш пекера, как спарял PC, тук долар же спарял, туди. Най-бързото интро на света. Това е състезание. Това човек е с 3 чекпоинта някъде и само да ти кажа, но... Торно ли коя кола? Давай, взимай си Зен Торонто. Аз взех те 20-ката. Човек... Взими много също Ари! Не може, вече съм давал. Ти да. Човек, само така, това ще бъде някакво close to impossible, понеже... сега ще виж какво е. Мале ще си умреме на мъка, не знам как ще го минеме. Давай, реди. Не дадах, континю. Дя да си заложа на мене си. Давай са. И аз съм 200. Започвай, моя как гледа, само сигурно ще убие. Как сега? Ръм. Сега Ром вика. Какво да прави се, надясно да вземем поръча? Къде ме сложи у мене, бе? Сега няма да та пусна, гледай сега кой стане. О, не минай отляво, не минай отляво. Ела тук, ела. Как се заби? Няма да миниш. Да пак паднах веднага. Това наши колко е нагоре? Това е само нагоре, така трябва да се въртиме. Ама ти лута си, дай да го махаме той веднага. Той е бати, чая да я седем сигурно няма стане. Си избрал, какво е тая трудност? 30 000 пъти или кой ти? Да. Ти се ебаваш, не. Взех го! Да. Взех го, човек! Не може, това е много трудно, аз даже не виждам къде е пътя. Аз съм надолу, стига, бе! Човек, като се качиш, трябва да го сидиш надолу. Като... Първо ти ли ко? Опа. Чай са, аз слизам по дебилния начин. тука. Падам! Пази се! Що е, къде е? О, типа! Криви са! Ето те ти е виждамта. Значи те от той лявото рампа трябва. Лап! Не. Така. Мале, сега ако падам по средата, направо ще откача. Аз пак долу додах. Добре. Категорично още една секунда го прави, го махане. Чакай, аз сега финиширам. Да, опа! Какво стана? Ще ми за прозореца. Как го... Финиш лайн! И добре, хора, започваме второто състезание, което ще бъде Lemon Motocross. Направи първите? Да. Ще бъде с First Person, Motocross е както се разбива от заглавието. Да си вземе крос мотор, защото Илията... Не. Кой мотор? Енду... Айде писта, как ще кажеш да е някаква тролваница да е? Кой батито? Чай да го иря тук. Ти искаш такова? Така да е. Кой е бати? Кой от двете? 801, то 2 ли има? Да бе, едното е с 2 ерта накрая. 2R тогава. Добре, давай. Така. Давай, confirm, continue, ready, давай. Мисля, че кажеш към шот. Чакай да заложа, чакай. Не мога. Аз си залагам на мене статак. Почваме, хора. Ще бъде бруталния фейл. Човека пише, що ме кикваш там нещо. Защото снимаме в момента и само ние двамата трябва да сме. Друг път ще правим такова с други хора. Виж го то направо такова отсечка магистралата. Леле, аз са родих, чата видя тия. Буст! И аз вина го взем. Чао! Ти дигна, бахта. Чай, нагоре, нагоре трябва. Мале, той е супер гадното на First Person. Виж цяло, те село в реална живота. Мале! На първо лице и къде бе? Къде на тука бе? Мале! По тебе са повори по какво е това? Това е тука на 90 градуса бе, как го изкачваме по дяволите. Дамай си по-нагоре, леле, ята видя, чай не мога да видя. Мале! Как? Това е някакъв принцип, нереално пък се изкачва. Да бе, гледай какво бе! Аз съм виждал съм има мотори, които го изкачват такива БР, някакви обаче с голяма засилка, не тъй бавно. Да бе, ние тука с едно, тука тръгваме. Да. От тука тръсяща блъсна ела така. Не. Яко от първо лице, много яко. Ама и е гадно. Леле, това представи си около срив на първо лице, леле, чай сега. Мале, аз ще се глътна тука бе. Не. Ох. Чекпоинта пропусна го. Мале! Какъв е това Motocross тука? Това си е чиста лудост. Това яко е, чай. Добре, смятай ти да го караш това в момента, човек. Аз тука ще припадна от страга, какви са тия тука на... да го караш? Да бе. Теле, смятай. Изръчите на кариера. Аз трябва да гледам карта за да... Ох. Що не можеш чакаш, чай малко. Мале, аз не виждам какво прави човек ти буквално. То трябва и на стриму и само такова се играе, това е супер яко, леле. Мале, изпуснах първото, хванах второто и се разбих. Да, например представи си някакви нали правят стрим, някакви примерно събравят 3-4 човека или повече, някакви си с около срив, такой всички избухват. Мале, да, това ще бъде много готино. Сам да някой е правил с около срив, такова стримове.
Чай сега. Ох, ох, ох. О, как лети леле на 60 FPS, буба. Ое, в камъните. Мале, начупих си всичко. Начупих си. Черния дром, да. Тъй ли казваш? Точно черния дром, да. Да, радиото ми било включено, чай сега. Оп, готов съм. Ти ще нормално чакаш, къде си те вас? Аз съм малко пред тебе, малко, не съм много. Да, аз даже не те виждам. Ти си много натам, бе. Как вас те виждам, бе? Да, ама ти си много натам. Друм. Трябва Мале! на писта ще е супер брутално, на писта трябва да те сгавря аз. Чай, тук се катериме са по някакви стълби. Уау, завой. По стълбите аз ще трябва по рампата и да се разбия. Уау, не. Мале! Уау. Връщаме се на пистата. Не по стълбите пред САЩ. Сега значи, защо ми кажа, че не трябва да се насилям по тия стълби, бе? Еми не знам, и аз се засилих там малко. Чак по рампата или по кое трябва? По стълбите? Да, мале, аз се прехвърлих в другото част. Теле, Мале, паднах. другото част. Ма ти си пак си много напред, косо. О, не, аз съм в другата, аз съм на конюшните, така на... Нимай да не се свъриш, аз си свърих като тулуп. Ото има, да, защото тя тая Ох. писта става за едни такива мотори, какви бяха... Мотокрос, например. Нещо по-различно беше. А ние тука бах ти трола. Къде влязах аз? Не го взех. Влязах по средата, където съм... Давай, аз така ли? Ясно ли? Давай. Ох, ударихте в дърво. Добре. Ох, Колко остава до края? Я да видим. на мен ми остават два, аз ще изчакам. Аз съм пред него вече. Да. Аз ти казах, че си много натам. Воу. Давай. Ррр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 рrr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 r
пак, не потегля. Та. И коста, хора, съм Shadow Шпек, тук с Nick Games BG, играем и микрокарт. Да, ма нищо, че не сме приключили някакви клип още. Приключи го. Така. Микрокарт. Играем картинг с малки колички. Да ме са какво ще стане. Земно се сте. Направихме го на две обиколки, защото е къса едната обиколка. Аз се направя розово. Първо лице ли? Аз тя само тая кола. Що ми въздуха колата ми кажи само. Не знам, аз това ще чурам. Just hand. Аз ще заложа, защото всички други ги спечелих. Остави това да загубиш, ще бъде фейл. Да, аз искам контину, къде ми залагането? Чата видя тебе. Уп. Ти приличаш на мене, виж ма бе! Ти приличаш на мене бе! Да, само да ти имаше пак ти брадата, аз нямам един косъм. Ама ти по същата прическа, туито някакво подобно, гледай лицето също някакво... Само твоя цвят на косата е по-различен. И Да, че... what the fuck? И че моите очила струват 10 000, а твоите са от зрънчо. Ай, шита! Аз мога, тия хора! Ей! Че аз имам златен часовник за 10 000, ти като гледам... И вижте, служението на героите е едно и също, видя? Да, някой ми... Сигурно бащите и майките са ни еднакви тука. Не знаеш как се настроя от началото. Не знам. Аз май не го локнах на фърст. Не, тогава връщаме, ако не си направи. Чай бе, ще го направиш тогава на фърст. Добре, на първо и на първо. Защото забравих да хвана буса заради тебе! Какво стана? Мале! Бокса! Как се преобърна той? Паши каруцара! Тъй бе, аз мисля да там се ходи бе. Не. Бе. Много бързо набира. Леле, това не е. Мама, ти не знам да трябваш на първо, це къде. Ох! Много гуми. Помощ, аз се обърнах тука, помощ. Ята видя. Не, ОМГ. Виждам само името, ела. Виждам тази рида. Първо как се вивам. Давай. Тя се огледалото не вижда. Дай, то някакво размацано. Ох! Оп! Ма то не се виждат коли. Обърнах се, господи, много дрифтва. Давай, не се обърнах. Давай, карай. Плашкиня такава. Да, с дрифтове ги взимай, бе. Бъди професионал. С дрифтове и удари се. Първо ще дрифти къде ма. ОМГ. Тя да полия назад, идва и скача. Как скачаш назад? Мале! Не, аз се обърнах, нали? Пак, обърни ма. Ох, аз се обърнах. Какво стана? Ох, това е сено съм с такова, бе. С дистанционна количка. Колело от зрънчо. Как поднася това? Аз с дрифт го правя, чакай. Ох! Не, потъхната. Фак, взе го. Чакай, аз какво правя, бе? Мале, човек, тук има бак ти джамбаса. Къде отиде? Ох, на пистата. От другия двор. Да. Не. Какъв този джъмп е? Огромен някакъв. Аз влязах там, къде трябва. Да, бе, да. Да, в ляво отидах. Дрифт. Така. Да. Чакай, зрънчо почна да... Радиото се чу.
Какво радио бе? А, да, ти си включено радио. Не, аз сега... Мале! Да, Мале, направих го, не знам как. не направя. Айде ти чакам, тук е много бъгало човек, аз се завъртях, изобщо си нямам на идея. Ма пак тъстъпата писта за конни състезание, бах я. Да. Еви, няма иначе откъде да се мине за второто ви колка. Аре, аз се чакам, давай. Пови, бе! Ау! Се чапове! Аз си почупих порубата. Какво правиш, защо се разпална? Па защото напред ли са минава, той или тук се скача от дясно? Надясно се скача. На ляво бе? А, да, надясно, защото аз те гледам. Пък и наляво, ма. Аз пак го направиха. Мале като някакъв думбуль си оттам. А какво ти дума е? Думбуля. Какво е тази дума? Думбуля. Една така бе. А, бе! Думбуля. Как се ти... О, не, трябва да съм първи. Не си. Ще щупя, стой тука. Са тия корайте знаци, аз се блъснах в него и... Да, бе, знам и. То колата се. Чакай, чакай. Не. Обърка пътя. Край ми, не. Иска преиграване, вижте го. Как няма да искам, това е супер нечесто, аз не знам, че знаците са против мене, бе. Пак на ти се огъдат като кашка. Знака просто те мрази явно, той ги е настроил срещу те. Чай се. Напред. Аз тук взимам всичко с дрифт, професионална игра. Да, бе, айде да им на грид да си игра, тя ли е супер трудно. Аз не мога да игра тази игра. Аз не мога, това е супер трудно, аз не съм. Ох! Мале, той бати с коцата. Вум, арит газ. Дрифт, спейс! Зрифт. Добре. То с дрифт, зато и се пребаваш и отиваш в храста. О, да, знака, бати, чай се, оп. Не, който аз на кълъч се преобръщам. Да, На, какво ми се... по корем си обърнах кола. По корем. Мале, за малко ще разкача там отляво, добре. Розовата кола е в действие. То розовото ми се вижда. О, как прилитам. Моята е... Аз много леко прилетято. Я май чакай малко да ставим по-спорен. Чакай малко да дойда. Чакай. Пусни по инерция, просто я седеш дола. Фри. Тъс кола е една скорост ли има? Аз чувам двигател как се мъчи на шите. Тръгнах. Направо. Мале, финиш е пред мене. Как... фак. То надясно. Не. Виж, Обърнах се назад! и аз се обърнах па... Не, кой пръв ще финишира? Чакай. Кой пръв ще финишира? Аз назад на... Егва! На финала. Не, Мокуба. Мокуба ма би. Яй ме, 6000, мале, супер. То скопиш, не мога да ви разбера. Той мога да ме разбера. Защото го киквах до сега. А, Еми аз казах, нали, че това ще бъде само за нас този клип. какви пръсци имаш? Ти си... Супер зоп. И да, хора, това ще бъде всичко за този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесал се един коментар и самолите за нашите канали. Линк към канала на Никито ще има в описанието и Боричак с нашите да си ми следващия клип. Чао! Той че ти е от тази такива.